Здравейте, приятели! Днес искам да ви кажа няколко неща за новолунието в Близнаци. Може би първото важно нещо, което искам да споделя, е да разберем какво означава новолуние и какво се случва от новолуние до пълнолуние. Новолунието е време, в което ние сеем мисли, желания и действия. И за един месец по време на пълнолуние ние всъщност виждаме резултата от това, което сме посяли. Тоест, ако разглеждам новолунието само като ново начало и как ние можем да си пожелаем някакви нови неща, то е така, но забравяме процеса на сеене на това, което не виждаме, различните междинни фази на Луната, където започваме горе-долу да видим какво започва да изниква и имаме все още някакво време за корекция. Когато дойде пълнолунието, ние можем да видим това, което сме посяли, дали е това, което искаме и дали ни харесва, или да бъдем разочаровани от това, но да извадиме най-вече опитността какво можем следващия път да направим по-добре. Това е много важно да се има предвид, защото то в картата на всеки един от нас се проявява по различен начин. Тоест, зависимост къде в нашата карта се случва това пълнолуние, от нас се изискват определени неща, които ако посеем по правилен начин, синхронизирани с позицията на новолунието в нашата карта и аспектите, които той прави с другите ни планети, то ние можем да получим максимум резултат. Ако го разглеждаме като нещо изолирано, просто като темите, които са свързани с близнаци, то е като в градинарството да вземе едни много хубави семчици за нещо, което ние искаме да посадим, но да ги сложиме, примерно, да ги посеем на неправилното място. Защото ще има прекалено сухо, прекалено горещо или прекалено тъмно, но ние това ще го видим, когато почнат да изникват или не изникват и когато после не почнат да се развиват правилно. Тогава ще разберем, че сме ги посяли на неправилното място, но ще е късно да ги местим, защото или трябва да ги изчакаме още да пораснат, за да можем да ги преместим. По същия начин е с посяването на желания, които не са синхронизирани с енергиите на новолунието в нашата лична карта, с това, което се изисква в големите цикли от нас. Новолуние в Близнаци. Темите, които засягат Близнаци, много често, когато говорим за новолунието, са свързани основно с темите на Слънцето. Това е всичко, което е свързано с информация, знание, желание да научим нови неща, да се движим, да сме мобилни, да се интересуваме едновременно от много различни неща, да искаме всичко да изкажем. Общо взето всичко, което е свързано с лекота, бързина, свързано е с това да сме компетентни по много теми, които са изключително разнородни. Ако погледнем децата, защото това е енергията и детската енергия, там е любопитството, там е връзката с всички в близкото обкръжение. Постоянно искаме да попиваме нова информация, задаваме въпроси. Това са децата, които постоянно питат защо. И по много пъти едно и също нещо или всеки път различни неща, но това са децата защо. Свързано е с постоянното желание да се случва нещо. Децата не обичат да им е скучно. Те имат изключително много енергия и са постоянно в движение. И това се случва с близнаците. Тоест, те, когато Слънцето е в Близнаци, много трудно могат да стоят спокойно. Дори когато си почиват физически, защото са се уморили физически, ума продължава да работи.
Както казват, това са хората с 16-ядрен процесор, който работи нон-стоп и на много линии и за съжаление имат само една уста. Тоест не могат да изкажат всичко това, което паралелно минава през ума им и естествено може да бъде натоварващо. Но когато говорим за новолунието в Близнаци, както ще видите на картинката, която съм изпратила, тук става въпрос за съвпад между Слънце и Луна. Тоест новолунието е съвпада на Слънце и Луна. А когато говорим за Луната в Близнаци, това е много важно, защото тя всъщност става комбинацията между въздух и вода, която е трудна като цяло. Защото там вече има една много голяма чувствителност в комуникацията с другите. Т.е. има възможност чисто ментално да се влезе в емоционалното поле на другия. Или емоционалното състояние на другия да има влияние върху нашето светоусещане, мислене и анализиране на ситуацията. Тоест има много бърз емоционален обмен, ако можем така да го кажем. И целта е всъщност през емоционалния свят, който като цяло Слънцето в Близнаци има много лош достъп, да дойдат онези моменти, които през емоционалното ние достигаме до някакво просветление, ако може така да го кажем, или нещо изведнъж, което не сме разбирали, започва да ни става кристално ясно. И когато се свържат енергиите на Слънцето и на Луната, става много интересно, защото това е един момент, в който ума и душата са в обмен. Защото само по себе си, ако имаме само Луна в Близнаци, на нея ще е много трудно да има достъп до по-дълбоките нива на личната емоционалност. Но когато Слънцето застане в съвпад с Луната, то всъщност донася повече светлина и там имаме реално осветяване на онази част на емоционалните ни усещания, които не можем да подредим. Се случва точно това, което казах с тези ефекти. И в новолунието в Близнаци всъщност целта не е да се опитваме да синтезираме или да сложим под, как да се каже, да ги съединим духа и душата, а по-скоро да се открият онези измерения, в които и двете не са в противоречие. Тоест мисленето и ума, като рационалност, като наблюдение, като събиране на информация, която е обективна, и онази част на чувстването, която тя не е тя не е подвластна на рационалното. Тя носи друго информационно поле. И когато тези две светила, изключително важни в личния хороскоп и съответно за всички останали се застанат в съвпад, което е новолунието. Защо казваме, че е ново начало? Защото всяко новолуние е ново начало, защото това са моментите, в които онази чувствена част, която ние не можем да подредим, независимо кой е знака, Слънцето дава допълнителна сила, допълнително осветяване и ние можем да заложим нещо ново, което преди това не сме виждали. И когато това се случва в Близнаци, най-доброто нещо, което можем да направим, е да видим къде в нашия живот сме били много по-често подвластни на разума, на обективното, на всичко, което можем да проверим, да прочетем, тип статистика, дори ако можем така да го кажем. И сме допускали все по-малко поле на чувствата
които не могат да бъдат задължително рационализирани, или сме имали склонността да рационализираме и да обясняваме чувствата. Това засяга и хората, които са обратно, които са прекалено чувствителни, които са прекалено в чувствената природа и всичко, което действат, мислят и правят е базирано основно на чувствата. Те ще имат възможност да се дистанцират от тях и да разгледат нещата много по-логично, много по-ясно, какви са посланията, какво е това, което има нужда от от улекотяване, защото когато сме прекалено дълбоко в чувствата, там е голямо и страданието, там е голямо чувството на самотност, на мъка. Нали, всички тези и негативни усещания, които може да имаме през чувствата, и те влияят върху нашето мислене. Тоест с това новолуние в Близнаци всеки един от нас ще има възможност да види и другата страна. И е важно това, което всъщност си залагаме като основа за следващия месец и следващия 6-месечен цикъл, докато новолунието отиде в противоположния знак Стрелец. Тоест ние залагаме едно ново начало в рамките на едно новолуние и в рамките на 6 новолуния. И е важно да видим какъв е контекста. Всеки един от нас трябва да види какво е това, в което е имал по-малко в живота си от тази енергия. Ако живота ни стагнира или е изключително подреден и всичко се случва от понеделник до петък или от понеделник до неделя по един и същи стандартен начин, то тогава това новолуние ще ни помогне да видим къде имаме нужда от повече лекота, къде имаме нужда да се случат нови неща, за да имаме нов импулс, да има живинка, така както децата са живи и постоянно ги интересуват нови неща, постоянно ги движи, искат да играят, искат да ти вземат вниманието, защото искат нещо интересно да ти кажат. Най-интересното е когато гледат, примерно, облаците. Виждат най-невероятни неща, които трябва доста да се загледаш или да ти обяснат, за да можеш да ги видиш, защото всеки вижда различни неща. Тоест, позитивното е, че можем една и съща ситуация, до която не сме виждали как по по-добър начин да я решим, сега е добро време да променим призмата. Тоест някакси нещата да се завъртат. Друго, което е много полезно, е да си дадем повече почивка. Да си дадем повече време за важните неща. Т.е. за тези вътрешни процеси между духа и душата, между чувстването и между рационалните решения. Защото много често в живота взимаме рационални, отговорни решения, които са за сметка на онази част в нас, която има нужда от пространство, има нужда от игра, има нужда да отиде с приятели, има нужда да излезе, да попътува малко, да направи неща, които не са планирани. Чисто спонтанно. Това е много важно качество на близнаците и тази спонтанност. Дали ще е спонтанността в мислите и хрумванията и да направим това, което ни е хрумно, т.е. да му дадем проява, а да не го потиснем като импулс, или спонтанността в чувствата. В момента съм се почувствала по определен начин и имам желание да направя еди какво си, т.е. от спонтанността на чувствата да се породи действие, т.е. да бъде проявено. И двете неща са еднакво важни и просто трябва да видим в нашия живот или в нашата лична карта всъщност кои сфери са засегнати най-много и какъв е правилният подход в нашата лична карта и ситуация. Но смятам, че всеки може да се намери по какъв начин да вкара малко повече спонтанност, лекота, движение и да се сблъска най-малкото с
родителите от вас, просто наблюдавайки децата си, ще видят много ясно каква е посоката на движение. Децата често помагат да се справим. Тоест, ако има хора, които са с Слънце, Луна в Близнаци, това няма да им е трудно. Но всички останали, които имат силен Сатурн, Козирог, дори Рак, отчасти Дева, на тях ще им е по-трудно да работят с тази енергия и ще са по-предизвикани. Сега ще си поговорим за важността на това новолуние в общия план. Тоест, ако погледнем позицията на различните планети в космичното пространство в момента на новолунието, ще видим, че то е част от една хармонична фигура, триъгълник, като единия ъгъл е новолунието заедно с Меркурий, а другата част от основата е Плутон. Върха на този триъгълник се образува в съвпада между Сатурн и Нептун в Овен. Това е изключително важно, защото това новолуние е основна част от една фигура, в която участват както Сатурн, като пазителя на полето, което е свързано с личните планети и тя като последна пазител на обществения ред, и трансперсоналните планети, като Нептун и Плутон. Така че всичко, което предишните записи казах за пълнолуние, новолуние и в Близнаци, сега можем да го сложим в един по-голям контекст. Тъй като в момента на новолунието се е случило в втори дом, който е свързан с благата, с изобилието, с парите, с ценностната ни система, приоритетите ни. Нали, така в по-общ план. Плутон се намира в 10-ти дом. Т.е. там, където ние имаме нужда да се покажем в обществото по определен начин. Т.е. там е кариерата, призванието в живота, там е нуждата от обществено признание за това, което ние правим. И тъй като Плутон е ретрограден и е в Водолей, в 10-ти дом позицията му е изключително интересна. Тоест, ако ние сме давам пример, ако сме в работни отношения, в които не се чувстваме от отдавна добре, от отдавна ни се иска да променим тази работа, но поради причината, че имам нужда от финансова стабилност, има хора, които зависят от нас, ние не напускаме, не даваме молба за напускане и да търсим нещо ново, и въпреки, че не сме доволни. Позицията на това новолуние може да предизвика следното нещо. Или изведнъж емоционално и рационално вече да не можем да издържаме и да вземем импулса да напуснем. С много по-голяма лекота би дошло нещо ново. Но това, което аз виждам, че по-често ще се случва, ако няма осъзнаване за този механизъм, е, че изведнъж ще бъдем освободени от работа. Дали ще са затворили щаба и няма да има място и ще съкращават хората. Нали? Най-различни причини може да има, по които всъщност Плутона, действайки отдолу, ние не се чувстваме добре, не искаме да сме на тази, не виждаме развитие на тази работа, това са основните теми, или не по начина, по който ни се иска, или трябва да правим компромиси с нашата ценностна система, не сме доволни в общуването с колегите. Много, много различни причини може да има, но в крайна сметка това новолуние ще донесе този тласък
ние по един или по друг начин, съзнателно или отвън, което пак е наш вътрешен механизъм, да бъдем освободени, защото всъщност Водолея освобождава. И тук говорим, нали, в работен план или кариерен план, освобождава нещо, което отдавна изисква огромно вътрешно усилие, за да бъде поддържано като някакъв стандарт. И най-интересното е, че дори в първи момент да има шок, нали, че са ви съкратили или работата няма да или шефовете не са доволни, защото вече не сте не можете да давате това, което сте давали за сега, защото просто вътрешния мотиватор, вътрешната мотивация вече я няма. Ще почувствате голямо облегчение. Разбира се, ще го има момента, ами сега какво ще правим, ами как ще си намеря нова работа и каква ще е, но го приемете като едно освобождение, за да се поеме нов курс, съвършено нов курс. Защото на върха на тази фигура стои Сатурн и Нептун в първите градуси на Овен. Тоест Нептун е излязъл и Сатурн са излязли вече от полето на рибите. Тоест в предишните месеци и година е вървял един дълбок вътрешен процес, който е свързан с вътрешно пренареждане. Това може да са моменти на емоционално изтощение, на криза, може да са били моменти на депресия, може да са били моменти, в които човек се пита добре какъв е смисъла. Тоест дори, нали, ако върнем позицията работната, какъв е смисъла на застоя на тая работа, освен финансовата сигурност. Но това достатъчно ли е? Тоест той е минал вече един дълбок процес на вътрешно пренареждане. Кой съм аз, защо работя това ли е моето призвание, това ли искам. И когато вече нещата са излязли в Овен, тук се иска действие. Тоест, ако сега сте в позиция, в която ще сменяте работата, или зависимост от личната карта, може да е свързана с смяна на жилището, може да е свързана с смяна на житейския път, може да е свързано с публични изяви и така нататък. Нали? Това са неща, които се виждат вече в личната карта, къде са задачите и къде е важно това нещо, нали, да се случи някаква промяна, улекотяване и смяна на курса. Но 12-тия дом е свързан от една страна с илюзиите. Т.е. ако ние до сега сме имали някакви, ако кажем така, мечти, които трудно могат да бъдат реализуеми, или сме имали някакви идеализации в нещо. Т.е. в личната карта ще се вижда къде е била идеализацията, говоря общо. То с влизането в Овен и с тази позиция на новолунието и Плутон ще имаме едно много бързо и спонтанно, някой път от външни фактори, изтрезняване на за нещата, които сме били в някаква илюзия. Нещо, което сме си представили, че ще еди как си, но не сме взели адекватните действия в сегашния момент, за да може бъдещия да е друг. Тоест сега ще има едно разглеждане на резултати, които са в момента видими и осезаеми, но те са се случили при избори или не правене на избори, или не взимането на правилните избори в предишен момент. Това може да е свързано, ако сме ползвали някакви субстанции. Било то всичко, което е свързано с някакво пристрастяване. От храненето, сладко, кафе, цигари, алкохол, дори и друг вид субстанции. То сега ще дойде изтрезняването заедно с лихвите. Тоест може да бъде момент, в който да се случат неща, които идват неочаквано, нали? Може да са от здравословен аспект, не е задължително да е само работен, които пък през здравословния проблем ние да имаме отражение в работния план, т.е. да сме неработоспособни по един или друг начин.
Всичко това трябва да се разглежда като възможност за ново пренареждане и изисква от нас усилие. Тоест това не са неща, които ще се случват просто така. Тоест това е момент, в който ние можем реално да видим какви са резултатите и дали те ни харесват от предишните ни действия, мисли и чувства. Добрата новина е, че има подкрепа по много по-лек начин да се случват нещата в бъдеще, ако сме готови да направим тази трансформация и да пуснем нещата, които до момента са ни тежали или са ни спъвали, ако можем така да го кажем. И тук е важно да се има предвид, че нещата, които са ни спъвали, много често ще ги чувстваме, че все едно са дошли отвън и те не зависят от нас. Това не е вярно, защото ние сме направили избор тези неща да им дадем власт и ние да застанем в позиция, в която то не зависи от нас. Тоест, това пак е избор. Или избор да не правиме нищо и да оставим нещата на самотек, ако може да го кажем, те сами да се наредат. И те в един момент се нареждат. Но най-вероятно не по начина, по който на нас би ни се искало. Възможно най-доброто, което може да се извлече от такава ситуация, разбира се, за всеки тя изглежда по различен начин, защото в личната карта могат тези аспекти, които виждате в небесното подреждане в момента на новолунието, те са направили на определени места в нашата карта аспекти и към лични планети, и към други планети. Тогава всъщност за всеки един това ще изглежда по точно определен начин, ще има определени теми, които ще са важни, но разбирайки цялостната механика, всеки ще може по един или друг начин да си преведе това в личен план и да се намери. Най-доброто, което може да се извлече от тази ситуация е промяната на приоритетите или анализа на приоритетите, които имам в момента, дали те са синхронизирани с това, което всъщност се случва в глобален план, дори генерационно погледнато, защото планетите Нептун и Плутон се движат изключително бавно и те пребивават поне по 15-16 години в един знак. Те сега тази година си смениха знаците, т.е. от едни инертни, бавни знаци се преминаха към бързи и активни знаци. Т.е. тук има голяма промяна и в фаза на напасване на сменената енергия цялостно. Т.е. това засяга абсолютно всички хора. По различен начин се проявява, но няма човек в момента, който да не се намира в някаква видима трансформация, която идва и отвън, нали? Не само отвътре, ами просто обстоятелствата принуждават да има промяна, така да го кажа. И това, което всъщност трябва да се случи с това новолуние, е ние да заложим за следващ дълъг период какво има нужда да бъде олекотено, какво има нужда да бъде пренаредено като приоритети, като ценности, като неща, които реално ни мотивират да направим нещо. Защото това е ключовото. Плутон работи с мотивацията и когато той е в Водолей, в 10-ти дом, тук всъщност ние говорим за цялостно преориентиране от кариерата, ако можем да кажем, нали, че в обществен план до сега е било да имаш добра работа, стабилна, да си осигуряваш семейството, да имаш къща, да имаш кола, да имаш еди какъв си стандарт на живот. То Плутон, преминавайки от Козирог в Водолей, той ще изисква вече ние да се предвижиме от кариерата към призванието. И то онова призвание или кариера, която е в услуга вече на новото време. Все пак сме в ерата на Водолея. И тук нещата ще се случват съвсем по различен начин. Тоест ще има промяна в разбирането и на хората на ценностите, какво е успех в обществен
план. Кой е успешен? Кои са критериите за успех? Нали, тук не говорим само за личния план, а то ще се случва в обществения план. Ще има релативиране на неща, които до сега са се смятали за успешни, които вече няма да работят по този начин. Тоест ще има промяна на ценностната система и на хората, разпознавайки едно нещо като ценно или не. Най-добрият пример е, ако за нашите родители е било важно да имат, да завършат някакъв институт или висше учебно заведение и след това да работят 40 години в тази насока и да не сменят, да има тази сигурност, то това нещо в днешното време не работи. Много по-често виждаме хора, които учат едно нещо, после работят нещо друго, преквалифицират се в нещо съвсем различно. Вече няма тази стабилност и да учиш много дълго време, да инвестираш в едно нещо и не казвам, че няма тези случаи, но то да остане за следващите ти 40 години да няма промени. Тоест ние живеем в един изключително бързо променящ се свят и младите хора трябва да взимат други решения, трябва да се напасват по друг начин. Модела от нашите родители, който за тях е работил, за днешното поколение не работи. И това така или иначе налага да има промяна и в това, което е ценно. Т.е. в момента адаптивността ще е много по-ценна да се развива, отколкото статичността и сигурността. Т.е. една добра адаптивност ще даде сигурност, но един модел, който не може да се адаптира към променливите външни условия, той няма да донесе желаната сигурност. Горе-долу в този аспект. И когато сложим на върха на тази пирамида или триъгълник Нептун и Сатурн, които са в 12-ти дом в Овен, те изискват, бидейки в 12-ти дом, това е свързано и с духовното. Тоест тук ще има стремеж духовните аспекти във всяка една форма, дори знанието, което е по-свързано, по-мистично. Хората са се отворили много повече за астрология, за психология, за различни методи, защото все повече осъзнават, че този свят, ако бъде сведен само до материалното, то не е достатъчно, защото има и други закони, които движат материалния план. Т.е. той не е изолиран сам от себе си, той не е изолиран от духа. Това, което си говорих в началото за новолунието в Близнаци, нали, обмена между разума и душата, нали, духа и душата. Така че там ще е много важно нещата, които правим, или ако направим кариерно преориентиране, или ако искаме да оздравяваме, или да се всичко, което е свързано с здравето или с някакви хронични здравословни проблеми, които в момента могат да бъдат обострени, да се вземат не като проблем, а като диагностика, къде има нужда ние да променим нещо в мисленето си, в работата си, в обществения начин, нали, в нашето проявление в обществото, ако може така да го кажем. За да може всъщност душата да върви по пътя, който си е избрала, за да може това заболяване всъщност да бъде като навигация, къде ние сме излязли от баланса от нашия център, ако може така да го кажем, къде сме излязли от потока на живота. И все повече всеки от нас по един или друг начин но глобално, нали, като човечество, ще се наложи да се ориентираме все повече към интегриране на материалното и духовното и синтезиране на нещо ново, и то активно. Ако до сега е било процеса, в който това е вървяло в дълбочина, тук ще има преразглеждане изобщо на религия, на духовни водачи, кои са за мен духовните водачи, има ли промяна в моето усещане, това ли е моя път. Нали? За всеки един по-отделно ще мине през този процес
И като цяло, като колективност, ние трябва да минем през това нещо и да се намери правилния път, който това, което всеки един от нас по-отделно прави, да е в услуга на всички останали. Тоест, нещата, които правим, да започнат да стават една идея, да надскачат самите нас, като ако до сега е било изключително важно аз как съм, моето семейство и оттам нататък никой друг не ме интересува, т.е. това нещо вече безвъзвратно ще си отива и все повече ще трябва да се свързваме с всички останали. Т.е. може да са хората, които са недомислещи, хората, с които имаме подходяща вибрация, да правим неща заедно. Тоест, както в малкия план, нали, лично аз, семейството, приятелски семейства, така и в по-големия план, проекти, които са извън рамките на близкото обкръжение. Това е посоката, в която всъщност усилията трябва да бъдат вложени активно, за да можем колективно да преминем по най-добрия начин и с най-малко сътресения към енергиите, които в момента навлизат и имат влияние върху всеки един от нас. Това е от мен за днес.